Винаги всеки един човек може да фалира. Без значение на нас колко ни се вижда днеска стабилен, колко ни се виждала някаква банка грамотна. Няма никакво значение. Ти не знаеш кой какви рискови приема вътре в това дружество. Почти от 100 години е компанията му. Няма никакво значение. Утре може да фалира всеки един. Ама човека като знае какво прави, утре започва да прави някакви партньорства и предлага стойност, нова добавена стойност предлага. И това е на начинаещия, въпреки че е начинаещ и няма никакъв опит. Той по същия начин може да каже на всеки един. От неговия кръг на влияние. Да, само ако еди си какво си, само ако съм над еди си какво си, само ако еди си какво се случи. Да, всичко ще е на ваше име. Аз ще направя инвестицията. Аз ще организирам, ще докарам еди с каква доходност, каквато вие не сте сънували даже. И тогава, ако това го направя, вие ще ми дължите 20% от имота, примерно, и 20% от доходността. Само ако еди с какво се случи минимално, примерно еди с какви си критерии. Хубаво, те някъде ще сбърка, голяма работа като сбърка. Пак се научи как го прави пак още по-добре.